Започна поставането на светлината коледна украса във Варна, както и в предходни години. Елементите ще бъдат монтирани предимно на големите булеварди в града, през които преминава основното движение. Мария Луиза, Владислав Варнинчик, Христо Ботев, 8-приморски полк, както и на улиците Пирин и генерал Колев. Отделно ще има украса на сградите на автогарата и на ЖП гарата, както и на Аспорухов мост и в районните администрации. На площад независимост вече се извършват подготвителни действия по покриването на фонтаните, като на импровизираната сцена ще бъдат разположени фигура на дядо Коледа и влакче с подаръци. Украсата включва над 600 елемента – свещички, охички, снежинки, звездички и камбанки и 43 000 метра светещи гирлянди. И тази година са предвидени няколко нови елемента. Едната новост спрямо предходните години ще бъде поставането на сфера с разноцветни светлини. Планирано е тя да бъде монтирана на това място, между сцена филиал на Варненският драматичен театър и сградата на Държавният архив. По-различен ще бъде и площад Свят край хотел Черно море. Там ще бъде поставена нова оха, съобщават от Общинската администрация. По традиция, светлината окраса на Варна трябва да бъде запалена с тържествена церемония на 6 декември, деня е на Свети Николай Чудотворец.